важните минутки, за да знаете първо как да се облечете, да носите ли чадър. Започват с професор Георги Рачев. Започваме обаче с една информация, която доказва колко е важно, всъщност, професоре, добро утро. Добро утро. Да следим прогнозата. Това, което вие предупреждавате, това, което вие правите на базата на данните, с които разполагате, се доказва във времето. Искам сега да покажем с вас. Сме се срещнали на 7-ми, за последно, преди нашата среща. Вие казвате, от 9 юни ни чака много дъждовна седмица. И ето какво казвате, още промяна времето, когато ще трябва, може би, една седмица, ще е малко по-хладно и много дъждовно. Всичко се сбъдна абсолютно така, както го казахте. И винаги казваме, слушайте Натали, слушайте Стаси, слушайте синоптиците, защото това, което казваме след 3 дни, може и да не стане точно така, но тогава го предвидихме, че вероятността е изключително голяма и това е абсолютен факт. С валежите, които бяха в сряда, бяха извън този период, за който говорим и който започва практически от днеска с по-интензивни дъждове. Така че днес и утре е върха на синоптичната обстановка. От неделя започва да отслабва, да се стабилизира малко атмосферната циркулация и понеделник, вторник. След което от сряда пък живот и здраве ни чака една много хубава и топла седмица. Ето е България. И ето ги тези елчета, за които говорихме, центъра на Средиземноморския циклон. Малко по-късно ще видим от това къде ще мине центъра, колко на юг или по-близо до България, ще зависи облачната система. А от облачната система ще зависят тези прословути валежи. Но наистина ни очаква много, много дъжд. И в сряда след обед станцията на Софийския университет, ректората, отчете 52 литра на квадратен метър. Много дъжд е това и няма канализация, която да може да поеме цялата тази вода, особено когато тя е съсредоточена в час или в час и половина. Това е съвсем нормално. Като говорим за норми и такива количества, можем ли да кажем, че в рамките на няколко дни ще се преизпълни нормата за месец? Да, това го предвидихме още в вторник. Ако тези валежи се осъществят, а вероятността е над 80% те да станат така, по всяка вероятност, месечната прогноза и на европейци, и на американци ще изтече в канала, защото месецът ще бъде по-валежен от нормалното, а не по-сух от нормалното, както го предвидихме преди месец. Не, преди да месец, прескачаме преди по градовете и по дните, да видим валежите в днешния ден. Това е картата, която показва след няколко часа каква би трябвало да бъде валежната обстановка. Ето е България, ето го Крачето, ето го Бургас, Варна. Ето за този район, а това е картата, която е от американският център. Точно за този район това е източните Родопи. А ние говорим за Смолян, евентуално за Смолян за много големи валежи. Червен кот има там. Много е деликатно. Повечето от сутринта, това, което се вижда последното обновление, това е Солун. Солун, където се очаква доста Солун и Лариса. Ето това червено квадратче, Лариса и Солун. Това ще бъдат двете най-невралгични места в Гърция. И Гърция практически ще отнесе по-голямата част от валежа. И в зависимост от това, къде ще мине центъра на циклона. Ето, виждате лоу, ниското атмосферно налягане. Ще зависи и това колко ще вали. Но Южна България, пред Балкана и особено сега се загатва за Петричко-Санданското поле. При всички положения ще има доста валежи. Така че службите трябва да са наясно, да са на крак, за да могат да поемат съответно всички сигнали, ако се стигне до там. Аз мисля, че няма да има, това е моята прогноза, чак толкова големи дъждове. Сигурно ще има места с разливания покрай реките. Сигурно пак ще отнесе някаква улица, пак ще падне нещо, но чак толкова страшно, както изглежда ще вчера, няма да стане. Предстои да видим. Дано. Хората да си имат едно ново. Поглеждаме към София, а градушки очакваме ли? Примерно и в София, защото преди няколко дни имаше такива. Градушките би трябвало да бъдат с по-малък интензитет. Няма да бъдат като преди няколко дни, които бяха доста повсеместни навсякъде в България, защото така или иначе температурите няма да бъдат толкова високи и прегряването на приземя на този топъл въздух, за да може
взривно да се издигне нагоре, няма да бъде. Това не значи, че няма да има градушки. Но с по-малък обхват и с по-малък интензитет. Събота, неделя, хладните дни и от понеделник с стабилизирането на атмосферата ще вали пак след обедните часове. Сутрин вече ще има. Натали каза, днеска няма да видиме слънце. От понеделник ще видиме слънце, ще си грее до обед по-шареничко, след което вече започва едно затопляне. Така че от 18-ти, особено от следващата събота, ни чака до към 25-ти топло, хубаво и много слънчево време. А това, че ще има някакви следобедни превалявания, изключвам тези два дни. Нарочно обръщам внимание на София, изключвам двата дни, където ще бъдат валежите за София днеска. Прогнозата е за 25-30 литра. Всички навънка, мероприятия валя, на открито, докторът, хората да си ги планират май във втората половина на юни. Поглеждаме към Смолен, споменахме го. Специално прогнозата за Смолен. Там с предвижданията големи валежи. До 22-ри Смолен ще се радва на малки сини стълбчета, т.е. всеки ден след обедните часове ще вали, като естествено днес и в събота ще бъде върха на сладоледа. Доколкото малко шеговито, но в края на краищата трябва, предполагам, че службите са на ясно, да се виждат за какво става дома. Сравнително хубаво време, сряда, последните грамотевични бури и следобед превалявания, което е типично. Утре е черешова задушница. В народната метеорология има едно словосъчетание – черешови води. Точно тези извалявания в първата половина на юни месец, когато започва масовото зрене на черешите. Черешови води, което обяснява натрупания многовековен опит. Може би и като символ на плодородието. Продължаваме с още един град, значи София, Смолян, Сливен. Всички Сливен. Градове с С. Обхващаме. Да. Ето, сряда, четвъртък, значи още от понеделник започват да затихват нещата. В Източна България, Североизточна България, ще бъде повече в неделя и понеделник, докато в Западна и Южна България ще бъдат петък и събота върха на синоптичната обстановка. Затопляне, което ни очаква с по-високи температури. Моето уважение, от следващата събота 24 градуса ще бъде минимума, който ще постигне Сливен. При всички положения поне 2-3 градуса, поне така са дългосрочните прогнози. Така че и 30 да стане, няма въобще да ме очуди. Велико Търново? Велико Търново пред Балкана, макар че Велико Търново е на 200 метра над морска височина, същото положение до понеделник. След което циклона вече ще се е запълнил и няма да оказва такова съществено влияние. Нормално време от понеделник, вторник, с следобедни превалявания, но в рамките на съвсем така, съвсем нормалното за средата на юни месец време. Юни месец е максимума на валежите във вътрешногодишното разпределение. И топло време от четвъртък, петък нататък. И който то много иска да се разходи. Хълма Трапезица, Арбанаси, Царевец. Есенград. Хубав прекрасни град. Места. Враца, Врачанския Балкан също. Врачанския прекрасно. Балкан, Враца, обръща внимание за днес и за събота особено. Прогнозата е много сериозна. Пак казахме, тази Северо-Западна България е с много специфична и климат, и атмосферна циркулация. 40 литра на квадратен метър. Прогнозна. Но трябва да се знае за това нещо. След което отново хубаво време, чак до почти до края на втората десетдневка на юни месец. Тези стълбчета са от порядъка на няколко милиметра, така че нищо. А те са много важни. Не да се излее изведнъж днеска и след това 10 дни да е сухо. Всеки ден да покапва по-малко, това е възможно най-добро. И като гледам, слънцата са закачени там, където има мястото, ще посрещаме астрономическото лято със слънце. Преди това ще си повали. И обещаваме с високи температури. Благодаря ви. Ние пък обещаваме интересни теми. В тази сутрин останете с нас да разберете.